Средно около 40% смъртност сред пчелните семейства отчитат пчеларите в Великотърновско през изминалата година. Някои пчелини в региона загиналите пчелни семейства достигат до 80-90%. Основните фактори, които посочват за негативната тенденция пчеларите, са променените климатични условия, които доведоха до суша през зимно-пролетния сезон и най-вече третирането с опасни пестициди на селскостопанските посеви. Но тая година е изключително голяма смъртността. Става въпрос за зимно-пролетната смъртност, която започна от някъде от януари-февруари и продължи до края на април месец. Това се случи най-вече заради климатичните условия, които се развиха така, че биологичните особености на пчелите бяха нарушени и както подготовката на пролетните пчели, така и през април месец, пчелните семейства не можаха да отгледат нови пчели. Една част от тях излязоха слаби от зимата, а други загинаха. Според Тодор Найденов, всяка измината година препаратите за растителна защита, които ползват земеделските производители, стават все по-опасни. Един от най-важните е прекалената употреба на пестициди и то, като се има предвид, че те вече са по-токсични от преди, които се използваха. По-малко количество оказват по-силно влияние върху пчелите, още повече, когато се комбинират различни видове пестициди, инсектициди и други, и с течение на времето има натрупване в организма на пчелните семейства, на пчелата, и оттам тя загубва способност да се ориентира. Великотърновецът Величко Тодоров се занимава с пчеларство от 17 години. Пчелина си в околностите на Велико Търново през миналата година имал рекордно висока смъртност по пчелите. И от 145 бяха останали 30. Кошера, да, живи. Направо, аз съм от 2004 година пчелар, такава смъртност не съм имал никога. Климатичните условия за мен са първично, защото сушата си оказа голямо влияние. Нещо в прашеца стана, което събират за зимата, и после той нещо се отрази на зимуването на пчелите. Величко Тодоров изпратил загинали пчели за лабораторен анализ в София, но изследванията показали, че не се касае за заболяване. Идваха от ДВСК, представител на ДВСК, протоколи, преглеждахме 20 кошера, в които имаше по 5-6 рамки мед, пчелите на дъното умрели. За нас пращахме и изследвания в София за нозематоза и вароотоза, резултатите са отрицателни. Въпреки че възстановил пчелните си семейства, за Величко Тодоров пчеларската стопанска година е лоша. Ами сега съм на 120 броя, но за мен това е нулева, защото беше много добра за мед, а аз нямаше кой да ми събере мед. Да, а това е двойна загуба. Един път от умрелите семейства, втори път, че не мога нищо да събира. Тази година изкупната цена на меда е леко повишена. Може да се каже, че е пораснала с около 1 лев. Ако на едро миналата година изкупната цена беше 4-4,50 лева за килограм, сега се очаква 5-5,50, с изключение на биологичния пчелен мед, който е малко повече. На дребно цената 8-9 лева беше миналата година, за акацията може би 10. Тая година пак с 1 лев най-много да е пораснала цената. Гледам на пазара, долу-горе 9-10 лева е килограм мед. Производителите на мед се надяват следващата пчеларска година да е по-добра и да няма резки климатични аномалии, които да водят до смъртност или промяна в биологичните функции на медоносните пчели, както и държавата да осигури компенсации от Европейския съюз, с които макар и частично да покрият загубите си.